Зимата отново дойде, но в днешното видео няма само да пием кафе, а ще си говорим и за учене. Здравейте! Добре дошли в моя YouTube канал. Знам, отдавна не сме се виждали, но за това си имах и причина. Последните месеци се бях фокусирала върху университета, защото ми предстои пътуване и също така бях и в сесия, което допълнително усложни малко нещата при мен. Но за това пък излезе и това видео и тази тема, която съм подготвила днес за вас, а именно съвети за учене. Аз съм Мила и ви благодаря, че сте с мен сега и нека да започваме. Ако сте гледали и други мои видеа, знаете, че аз съм студентка в Софийския университет. Вече трета година изучавам специалност хебраистика, бакалавърска степен и мисля, че имам вече достатъчно насъбран опит, за да мога да ви посъветвам кои неща да не правите в следването и кои да правите. Тези съвети, които съм събрала тук, не са ограничени само за изучаването на каквато и да е специалност в университета, не са само за студенти, тя е за абсолютно всички хора, които искат да научат нещо ново, имат интерес към каквато и да е тема, сфера и специалност и искат да подобрят своето обучение. Да преминаваме към съветите. Номер 1 в моя списък е да обособите място за учене. Направете го по ваш избор, може да е бюрото ви, може да е леглото ви, може да е масата в хола, няма значение. Трябва да знаете, че това е мястото ви за учене. То винаги да бъде подредено, както на вас ви харесва. Ако искате, може да го декорирате по някакъв начин. Но е важно това място във вашият мозък да бъде точно и само за учене. Най-добре е това да бъде работен плод, бюро или някаква маса, която не предразполага към някаква друга дейност. Защо е така? Нашият мозък си прави навици. Навиците са нещо трайно, но те доста трудно започват в началото. Когато мозъкът ни събере достатъчно повторения за даден навик, той вече го изгражда и автоматично се свързва с това място. Звучи малко екстрасенско, но има логика. Така че важно е да имате едно такова място, на което да знаете, че това е място за учене. Може да го украсите по всякакъв начин, както вече казах, да го декорирате, да сложите книги и някакви учебници, които да ви подсказват, че да, тук на това място аз трябва да уча. Преминаваме към съвет номер 2, а това е да обособите време от деня, в което да бъдете концентрирани само върху учене. Да, това зависи изцяло от вашия график, от вашата програма и от вашето желание, колко време можете да отделите през деня и през седмицата за дадено нещо. Аз бих ви посъветвала, когато учите, да се ориентирате не по часове, ами на интервали от 40 минути и 10 минути. Какво имам предвид? 40 минути учите и 10 минути почивате. Това е може би позната формула за вас. В училище ние учим точно по този метод 40 минути учене и 10 минути почивка. Когато имате възможност това да го правите вкъщи, е малко по-различно. Аз съм изпробвала различни техники. 30 минути, 10 минути почивка, 1 час, 20 минути почивка. Но смятам, че за мен най-добре работи точно това разделение, на което сме свикнали в училище. 40 минути учене и 10 минути почивка. Не случайно това е така. Честно казано, не знам каква е методиката, по която е избрано точно 40-45 минути и 10 минути. Но за мен лично
работи. Това е един навик, който се е трупал 12 години подред и най-лесно е да се продължи с него и той да бъде обособен напред във времето, в работата, в ученето, в следването. Няма никакво значение. Мозъкът най-добре се концентрира върху работата в тези интервали от време. Съвет номер 3. Забравете за телефона по време на учене. Когато седнете на вашето място, вие сте си го приготвили така, че да ви харесват, може да сте си направили чаша кафе, нещо друго. Трябва наистина да забравите за телефона. Той разсейва, той ни бомбардира с информация. Много често сме зависими от него, от скролването в TikTok, в Instagram и къде ли още не. Затова, за да не се изкушавате през 5 минути, докато учите, да отваряте телефона и да надничате какво се случва в Instagram, просто го оставете за 40 минути далече от вас. По никакъв начин това няма да ви навреди, напротив, ще ви помогне да се концентрирате по-добре и да запомните нещата, които учите в момента, които четете. Защото каква полза има от това да четете нещо или да изучавате нещо и вие да не го запомните и да трябва да го преповтаряте отново и отново. Това всичко се дължи на лошата концентрация, която за жалост е свързана с нашата зависимост към технологията. Затова моят съвет е: оставете телефона за 40 минути, научете си за това време това, което сте си подготвили и след 40 минути прекарайте време с вашия телефон, ако толкова не може да издържите. Съвет номер 4 е насочен към по-лесното запомняне на нещата чрез въпроси. Когато изчетете вашия текст или част от книга или някакво задание, много по-лесно запомняте нещата, когато си зададете сами въпроси и сами си отговорите. Ще ви дам един много обикновен пример. Четете текст за замърсяването на водите. Изчели сте го и не знаете как да го запомните и как да го включите после в вашата курсова работа, например. Най-лесно е: задавате си основни въпроси. Защо? Как? Кой? Това може да бъде приложено както към някаква научна литература, така и към изучаване на езици, като например извадите някакъв непознат текст за вас на дадения език и започнете да си задавате сами въпроси. Така намирате много повече думи, запаметявате много повече нови думи и може да си подготвите отговори на различни въпроси, дали за ежедневието в чужда страна или за изпит, без значение. Тогава можете много по-лесно да говорите. Съвет номер 5. Беше съвет номер 5. Момент. Правих си съвет номер 5. Съвет номер 5 е по-скоро за студентите, но той може да бъде лесно приложим и за работа, и за друг вид обучение, а именно разпределяне на задачите през семестъра. Това изглежда на пръв поглед доста лесно, но определено много студенти се сблъскват с този проблем да не могат да си разпределят правилно времето, което имат до сесията. Това е така, тъй като сесията изглежда далече, изглежда, че имаме 4 месеца да се подготвим и оставяме всичко за последния момент. Този сценарий ми е доста познат, защото вече 3-та година го изпълнявам едно и също, но през последният семестър усилено работих в тази посока да разпределям задачите си поетапно и да не оставям всичко за последния момент, както правих преди. Няколко седмици или няколко дена, дори преди самото предаване на курсовата работа. И определено резултатите не бяха такива, каквито аз исках да са.
имаше много неща, които трябваше да поправя след това. И за да не стигате до този момент, аз ви препоръчвам да разпределите задачите си през семестъра равномерно, така че да не се натоварите изведнъж на края на семестъра или по време на сесията, най-лошия сценарий, а да следвате някакъв график и план, които да ви доведат до крайната цел без да има излишен стрес. Защото всичко това, което се случва на края на семестъра и в началото или по време на сесията, е недостатъчно разпределяне на задачите, натрупване на всичко в края и съответно стрес. За да избегнем всичко това и за да може нашият мозък да научи информацията, той има нужда от време. Време да планира, време да прочете всичко, да го схване, да го научи. Само тогава вече ще имаме хубави резултати. Казвам го от личен опит. Шестият ми съвет е отново насочен предимно към студентите. Без филми и без сериали, особено по време на сесията. Просто забравете за това. Аз го направих. Почнах 2 сериала едновременно по време на сесията и това е първо губене на време и второ губене на време. Вместо да впрегнете всичките си сили, за да завършите задачите си, тъй като в моето следване ние пишем предимно курсови работи, вместо да усъвършенствам писането на курсовата си работа, аз гледах сериали, които не бяха нито в темата, нито към специалността, нито по никакъв начин не бяха обвързани с нещата, които аз имах да пиша. Затова моят съвет е да оставите филми, сериали, видеа и всякакви такива неща, които ви развличат. Хобита също, в това число съм включени и хобитата, защото не е нормално, когато имате да пишете 3 курсови работи, да започнете да рисувате картина по номера или пък да редите пъзел от 1500 части. Също не е добра идея. Затова просто има един период от времето, когато си студент, това се нарича сесията, когато трябва да впрегнете всичките си сили, за да мине цялата тази мъка, да бъдете спокойни, че всичко е свършено правилно, хубаво, акуратно и след това да се насладите на всичките си хобита и любими неща. Ето, че стигнахме до последния съвет, номер 7. И това е да следите вашият напредък. За това може да ви помогне някакъв дневник, дали то тефтер или тетрадка или някакво приложение, което може да инсталирате на телефона си, на лаптопа, на таблета, без никакво значение. От изключително голяма полза е да записвате това, което сте постигнали. Така, когато приключи деня, преди да си легнете в вашия дневник, може да си запишете: днес направих това, това и това. Прочетох от тази страница до тази страница, научих това, това и това. Това е полезно не само за студенти, полезно е както за работа, за проследяване на задачите, които са ви възложили, така и за изучаване на всякакви неща, от хобита до професионални сфери и професионални направления. Смятам, че това е нещо изключително важно, тъй като не е тайна за никого, че ученето изисква търпение, постоянство и време. Това са трите съставки за ефективното и ползотворно учене. С това искам да приключа днешното видео. Надявам се тази информация да ви е полезна. Не е нещо гениално, не е нещо новооткрито от мен. Това са практики, които са утвърдени във времето и на мен лично са ми помогнали и давам като съвети от моят личен опит. Смятам, че това е най-правилният начин. Стигнахме до края на днешното видео. Силно се надявам всички тези съвети да могат да помогнат на повече хора и ще се радвам да споделите долу в коментарите, ако вече имате опит с тях, какво ви е направило впечатление, дали те са подействали за вас
И ако имате досег с други практики и техники, да споделите долу в коментарите също. Това беше от мен за днес и нямам търпение да се видим в следващото видео.